Рапул България представи на Агра 2018 своето обогатено портфолио от селекцията на Southern Union в Царевица и Слънчоглед. Продуктовата листа на уважаваната немска компания е разширена при Царевицата в посока на по-късните хибриди до 450 по ФАО, които са и най-търсените у нас. Тони 200, тони 300 кг добив от декар на масови полета са достигнати миналата година от новите хибриди. При Слънчогледа също има добри изненади – хибриди с добиви по 500 кг от декар. Това е селекция, която заслужава специално внимание. Както винаги, и тази година сме готови с някои нови предложения. В случая акцента ни са няколко нови хибрида при Царевицата и при Слънчогледа, разбира се. Но понеже казах няколко при Царевицата, ще започна с тях. Разширихме и обновихме портфолиото си. Следваме същата линия от миналата година, така че вече можем да предложим и някои по-късни хибриди, които са стигат до 450 по ФАО, нещо, което сега се търси най-много на нашия пазар. Като акцента в случая аз бих сложила на трите нови продукта, именно Юдока е единия от тях, който е с 360 по ФАО, изключително високо добивен хибрид. Едно от най-ценните му качества – бързото отдаване на влагата, което е с около 2 пункта на ден. Много бързо, много рано освобождава площите, доста рано може да се прибере. В същото време говорим за едни добиви от порядъка на 800-900-1000 кг от декар, че дори над 1000, ако го позволят метеорологичните условия. В същото време е един хибрид, който цъфти рано, издърпане цъфтежа доста напред, избягва високите температури по време на цъфтежа, имаме 100% опрашване, имаме много добро озърняване на кочана, нещо, което до сега не беше толкова типично за нашите хибриди, винаги оставаше един празен връх, тук вече това нещо е изчистено на 100%. Stay Green ефект. Разбира се, това е нещо, което селекционерите в последните години го влагат при всеки един хибрид. И като добавим и високия добив и бързото отдаване на влагата, вече нещата така отиват към един хибрид, който гарантира и носи 100% успех. Другите две нови предложения при Царевицата – Реплик и Елдакар. Реплик е 380 ФАО, Елдакар е 420 ФАО. Отново от новата генетика хибриди с изнесен ранен цъфтеж, с 100% озърняване на кочана. Тук вече говорим за добиви, които надхвърлят тон, тони 200, тони 300 на различните места, които изпитвахме и двата хибрида през предходната година. Тони 200, тони 300 кг от масови полета, не говоря за малко опити на малки парцелки. Така че със сигурност това са едни продукти, които трябва да присъстват във всяко едно стопанство. Няма да ни посрамят и в същото време ще оставят клиентите доволни. Предполагам, че повечето от тях са го оценили, защото вече се изчерпаха дори тези продукти. Като нещо ново, като нещо хубаво, нормално е. Но живи и здрави, до година ще имаме повече семена и ще имаме и повече резултати, които да можем съответно да коментираме. Кои са вашите нови предложения при Слънчогледа? Споменах няколко нови продукта и при Слънчогледа, наред с добре познатите Паризо 102 при Клиърфилда, Паризо 1000 при Клиърфилд Плюса. Миналата година така доста успешно наложихме на пазара Маркеса, още от Клиърфилд сегмента Собела и Сорими. Тази година продължаваме, разбира се, с тези хибриди, като сме добавили и един нов продукт в Клиърфилд сегмента Драйвър. Изключително ценен хибрид, средно ранен хибрид. Разбира се, това е предпочитаната група по ранозрелост при слънчогледите, защото дава отново една сигурност от гледна точка на опрашването, оплождането, 100% озърняването на питата и съответно доброто озряване в сухи и горещи години. Но няколко са предимствата на драйвър. Първото и най-голямо предимство е, че хибридът е изключително подходящ за екстензивни условия на отглеждане. Бедни почви, засолени, заблатени, каменисти, почви с ниско хумусно съдържание, там където другите слънчогледи няма да дадат почти нищо или ще се представят много слабо, драйвър е абсолютен рекордьор.
т.е. сравнявайки добива от едно много хубаво поле с добива от драйвер на едно много лошо поле, ще бъдат на едно ниво, че дори драйвер може да превъзхожда в дадени моменти. Особено ако имаме суха година, защото хибрида е изключително сухо устойчив, другото му предимство, много добре се справя в такива сухи райони. Добивите, освен като добив на зърно и като добив на масло, са впечатляващи. Отново говорим тук за едни 49-50 до 51% маслено съдържание. И разбира се, в Clearfield Plus сегмента продължаваме с нашия много ранен продукт Surprise CL Plus, най-ранният продукт на пазара, 95-100 дни вегетация, няма такъв ранен слънчоглед. В същото време слънчоглед, който да дава съвсем като нормален добив едни 500 кг от декар, мисля, че няма какво повече да желаем и при слънчогледа.